за нещо, което е оплатено 350 хиляди лева преди една година. Точно вие двамата трябва да ми отговорите. Ами защото вие се занимавате с това как комунални дейности режат дървета. Кои дървета не дървета? Мартина е. Няма Мартина, над 14 сад има 15 тогава. Няма над 14, няма на 15. Това са глупости, това са храсти се бъл. Това мога да... Цялата река до този до краю, ви са дървета. Еки, стой цялата река. Али е резана. Ами ще се носи по-културно и по-спокойно. Това му викаш дървета ли? Това отдоле какво? Това се води кръстовидна растителност. Това отдоле не е храст. Е това отдоле. Да, и това отдоле. Това не са дървета. Нещо не си тръгнал. Е, не са трябва. Я ти казвам как е, бе, човек. Как ти не си тръгнал, че си загубиш работа? Тук долу, дето е до стола, колко сантиметра е според тебе? Чакай да го приближи. Какво значи има колко сантиметра? Е, какво значи? Тия барашници. Добре де. Аз снимай как се държи. Снимай го какви отговори ми праскам. Това е еколога на общината. Не еколога, извинявам се за грешката. Как се водиш, Мартине? Отговаря за... Що ако ги беме оставили от тук до доле, до края на реката, ще бе така ли я чиста? Това са храсти. Е, как ще са храсти? Това долу дърво е над 20 см, което е отрезано. Ето е до стола долу. Искам да ми следиш да ми покажа една марка. Това марка ти показва на тия храсти, бе, човек. Ще ми я покажеш. Ще ми я покажеш. Ама марка няма. Е това дърво колко сантиметра? Е това дърво колко сантиметра? Защо колко доле бе, мери се над метър даже трябва колко да... Колко сантиметра? Колко те погледни ги тия къде са отрезани клечки. Ама не, погледни дървото с таблото долу къде снимам. Колко сантиметра? Направо много. Направо е колко е? Над 20 сантиметра. Не трябва ли да бъде маркирано? Нема смисъл какво да спорим. Няма ми защитавате един крадец къде е украднал 350 000 лева. И сега ще ми вкарат на общината на общински работници на комуналния ми чистата. Без пари да го чистат. Са платени 350 000 лева са платени. По договор. Едни пари се крадна 350, тия момчета место и тия жени да чистат букуко на Берковец, они ще чистат дървията. Колко време е предвидено? Погледнете тук какво? Погледнете ги контейнерите, какви са. Ще ви чистат ръката, комунални дейни. Добро утро, Северозапад, от 8 до 10, на живо. Добро утро, Северозапад продължава и след това видео. Берковско реалити. Общинско комунално дружество чисти придадени 300 000 лева. Господин Панталеев, нека започнем от начало и да разкажете какъв е казуса, че ескалира чак до тези екшън сцени. Добро утро на вас и на вашите уважаеми зрители. Ами всъщност аз живея в непосредствена близост до коритото на реката и онзи ден, минавайки оттам, ми направи впечатление силният шум от моторни триони, който се чуваше от коритото на реката. Естествено, че като общински съветник и човек, който е запознат безупречно с случая, който нашумя преди няколко месеца, слязох да проверя какво се случва. И естествено, че телефонът ми беше включен на видео, за да мога да документирам този опит за прикриване на доказателства от несвършена работа за особено голяма сума пари. Защото работниците на комунални дейности бяха концентрирани по най-бързият начин да почистят коритото, което беше в ужасно състояние. Аз и преди съм го показал в снимки и в видеа, че коритото никога не е чистено от 2014 година до онзи ден. Всъщност, основният проблем тук е, че тази пролет са платени над 300 000 лева на една превозваческа фирма, няма да й казвам името, защото не съм сигурен, че може в ефир. Но нали разбирате, превозваческа фирма печели обществена поръчка и той печели по метода на неотложност, т.е. пряко възлагане. Не са били поканени и други фирми, а се даде на една определена фирма да почисти коритото за над 300 000 лева с ДДС. Не е извършена абсолютно никаква дейност в коритото и го твърдя най-отговорно и може да го потвърди всеки живущ по течението на реката в строителните граници на град Берковица. Година по-късно, по заповед на кмета, то дори няма и заповед, всъщност просто казва на оперативката, това са думи на директорът на общинското предприятие комунална дейност, че на обичайната оперативка в понеделник просто му е възложила
да влязат и да почистят корито на реката в строителните граници на града по най-бързият начин, за да използват хубавото време. Което означава, че най-вероятно кмета е притеснен и то според мен основателно се притеснява и бърза да прикрие несвършената работа. До скандалът, който се стигна с госпожата от видеото, всъщност тук трябва да ви поправя, защото тя няма нищо общо с комунални дейности, а тя е еколог към община Берковица. Това беше грешката на Каменова, че я изпрати, защото всъщност Каменова тя няма смелостта да се появява в такива комплицирани ситуации, а винаги изпраща някой от своите партийни калинки. Да, но този път изпрати грешния човек, защото без да се обижда никой, еколожката е много първосигнален човек, който е далеч от професионализма и качествата, които трябва да притежава човек, изпълняващ подобна длъжност, защото да си еколог е много отговорна длъжност. И за това стигна до скандала, защото госпожата се притесни, че аз снимам, но всъщност аз нямах конкретно за цел да заснема нея, аз и снимах случващата ситуацията и тя влезе в моя кадър, при което в момента, в който ме видя, аз не очаквах, нали, кой очаква подобно, защото тя директно се спусна върху мене, без да очаквам, издърпа ми телефона и в стремежа си да го издърпа, дори си позволи да ме удари. Издърпа го и го хвърли отстрани, там имаше купища с боклук. Всъщност това е другото показателно нещо, че работниците на комунални дейности в този момент, вместо да си гледат града и чистотата в града, те бяха концентрирани да са в коритото на реката и да го режат. На въпросите защо се работи без да е маркирано нито едно дърво, имат ли документ, разрешение от басейнова дирекция да влизат в коритото на реката, еколожката нямаше какво да отговори, нито лесовъда, който се вижда в видеото. Виждате и как се държат, абсолютно безобразно и безотговорно за служители държавни. И общо взето това беше ситуацията. Да, разбрахме, видяхме и от видеото, господин Панталеев. Вие като общински съветник поискахте ли обяснение от въпросната фирма, която в крайна сметка е получила парите от община Берковица? Ами аз лично не съм поискал, но са сигнализирани компетентните органи и се надявам, че по случая се работи, защото изобщо ситуацията не е за подценяване. Защото е имало и една, паралелно на тази поръчка обществена за над 300 хиляди, е вървяла и една за над 1 милион, която всъщност най-вероятно са се стреснали и не са я довършили до край. Така че се надявам, аз не съм човек, който трябва да търси обяснение от фирмата и аз нямам тези правомощия. Но държа да добавя, че еколожката не знае своите задължения. Тя не знае, че трябва по всяко време, и това е указано в закона, в закона за местно управление, в член 33, ако не се лъжа, е описано, че всички държавни органи, служители са длъжни да оказват съдействие на общинския съветник при изпълняване на неговите правомощия. Така че в случай аз бях там в качеството и на общински съветник и исках да покажа на обществеността как се прикриват доказателства за несвършена работа. Как едни пари са прибрани преди около една година, а не е свършено абсолютно нищо. И сега комунални дейности абсолютно без пари влизат и чистят това корито, за което са платени 300 000 лева. Това е много скандално. И дано случаят не остане, дано да не останат замесените в това безнаказани, защото ще бъде много жалко. Да, разбира се, и самата случка ние видяхме във видеото е недопустимо. Но има ли някаква позиция по казуса от общината? Това е интересното. Ами интересното е, че има позиция на преди няколко месеца на официално заседание на общинският съвет, точно кмета Каменова, на въпрос на гражданин. Как беше избрана точно тази фирма по принципа за пряко договаряне с покана, как беше избрана точно тази транспортна фирма и според вас коритото на реката почистено ли е? Кмета отговаря, че фирмата е избрана с препоръка, че са идвали хора в общината и се е препоръчали
и че коритото е изчистено и няма абсолютно никакви забележки. Казва, че всичко, работата е приключена, както се казва, пито платено и няма абсолютно никакви забележки. Това го твърди кмета, има го на запис на официалната страница на общината в сесията. Не съм сигурен точно кой месец беше, може би юни месец. Така че според кмета абсолютно всичко е безупречно. А тя е пряко отговорна, защото тя е възложител по закона за обществените поръчки. Така че това, че се опитва, тя дори там в това изказване казва, че е имал представител на общината, ако не се лъжа, споменава думата инженер от общината, който е отговарял и е наблюдавал, нали, бил е контрол едва ли не по изпълнението на тази обществена поръчка. И тя така много се опитва елегантно да прехвърли отговорността към, не знам към кой, защото тя не цитира име, а казва, имаше представител на общината, всичко е изпълнено безупречно от фирма Еди Кояси. И единственото, което липсва, било някакъв контролен лист. Иначе работата на терен била изпълнена перфектно. Това го твърди кмет, не са мои думи. Господин Панталев, запазете си мисълта. Ние ще продължим веднага след рекламите. Добро утро, Северозапад!